Танцов ритъм. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с Минути за култура на телевизия Черно море. Очаквани вълнения, нали? При това, като знаете, че ще говорим за спорните танци, те ще бъдат на 9 бала вълнение. По обясними причини, Варна, когато проби в зората на спорните танци, никой не повярва, че ще има такава мощна пирамида, че ще има толкова много клубове във Варна. Когато Варна почна да диктува модата на спорните танци, пак никой не повярва, че това е възможно. Да, възможно е. А когато проби първа българска двойка и станаха пети в света, Руселина Донева и Атанас Гендов от клуб по спортни танци Варна, причиталище Христо Ботев, мислехме, че е сън. Не, не е сън. Те повториха този успех, а в момента много български двойки шестват по света и са в топ 10 в отделните държави, което е великолепно. В началото, когато се пръгнаха тези танци, имаше борба дали са спортни танци или художествена самодейност, на който платихме много данък. Изоставахме по обясними причини. Нито индустрията ни помагаше да се обличат двойките така, както подобава, нито имаше треньори на такова ниво. Нето години по-късно всеки може да си наеме бивш световен шампион и да репетира с него. И съответно да печели, да се качва в иерархията, да влиза в топ 50 на света. Много българи играят за други държави. Това стана с Германия, с Франция. Много от българите играят за Америка. А да не говорим за руснаците, които са по цял свят. Руската школа е прословута, страшно темпераментна, но това, което се случи в България, пак не беше за вярване. Руснак представлява България, нещо повече. Стана шампион на България и то в 2013-2017 година. Той е рожба на клуб по спортни танци от Дешузденс. Неотдавна се проведоха много мощни турнири и в Балчик, и във Варна. Това е приятния повод да разговарям с Сергей Хрусталев, но преди да разговарям с него, вижте изпълнението му. Първо изпълнение – самба. Насладете се, танцувайте на място. Вижте. Видяхте колко трудно да се проследи една двойка, когато танцува. Бяга от камерата, от полезрението, но публиката се наслаждава през цялото време. Има своите любимци и усещат как публиката ги аплодира. Аз съм убеден, че в следващите минути ще аплодирам и Сергей, по обясними причини. Здравей! Здравейте! Това, че говориш български, е огромен плюс. Това, че си в Санкт-Петербург, право го достояние на зрителите. Но това, че партньорката ти е от Румъния и са международен танцов дует, който играе за България, е повече от събитено и ни прави чест. Защо избра България? Кое те доведе в България? Имах първа партньорка, която имаше българско гражданство, обаче живееше в Русия. И решихме да пробваме да в България. И дойдохме преди 5 години да пробваме. И същата година станахме шампиони на 10 танца в възрастова категория юнош и старша възраст. И спечелихме този шампионат в Албена за първи път. Това е невероятно изпитание, но откъде тази любов в спортните танци?
На каква възраст влезе в залата и кой те накара да танцуваш? Аз бях на 5 години, като за първи път влязах в залата. Тогава не можа да кажа, че много го искам, ама след 2-3 години дойде и желанието. Баба ме доведе, защото каза, че беше много красиво. Това малко е смешно, ама... Да, защото на тази възраст, пък особено в Санкт-Петербург, където се играе хокей на лед, има футболни отбори, има волейбол, какво ли не, и обикновено момчетата се увличат по такива спортове, най-малкото за танци. При тебе наделя танца. Да. Ама при нас много хора се занимават с танца. Нашия клуб беше един от най-силници и бяха около 80-90 двойки в един клуб. Това е феноменално. Да. А трудно ли ти беше в началото, когато трябваше да освояваш и стандартните, и латиноамериканските танци? Разбира се, беше трудно. На всеки в началото е трудно, ама после се свиква и харесва се нещо своето. Дали 10 танца, дали латина или стандарт само. Да. И кое натежа при тебе? Е, сега това се лиши, аз танцувам латина. Само. Само латина? Да. А защо определи себе си, че си по-добър като латиноамерикански танцор, отколкото в стандартните? Усещам го отвътре. Не знам. Отвътре. Да. Не мога да го обясня. Санкт-Петербург, студен град, север, сняг, виелици. Еми, заради това танцува латина, да се стоплям. По-топо на душата. Да. Добре, а това, че сменяш толкова много партньорки, не е ли малко пагубно за твоето развитие? Защото ако си имал една партньорка, без да я смениш, много бързо градиш новите хореографии, изкачваш така наречените класове и вече като влезеш в международни води, оттам няма излизане. Ами, това е малко труден въпрос, защото всеки човек сам преценява какво да прави. Аз се занимавам много професионално и по цял ден съм на залата, пък партньорките ми няма такава възможност. И предпочитам да занимавам с нещо друго. Или да учат, или не знам. Сега намерих партньорка, която иска да се занимава и иска да идва и да тренираме, да се качим по стъпалото. И тя се казва Сурина. Да. И от Костанца, Румъния. Така ти на каква възраст си? Аз съм на 20 години. На 20 години. Да. Каква зодия? Овен. Овен. Така. С Сурина танцувате колко сезона? 5 сезона. 5 сезона, да. 5 сезона. А не ли трудно тя да пътува от Костанца във Варна и ти да пътуваш от Варна в Костанца? Ами, млади сме, на нас не ни е трудно. Така, но това е един от най-скъпите спортове. Така е. Това означава ли, че любовта към танца е над всичко? Да, разбира се. Жертваме всичко, да направим много хубави костюми, да вземем уроци с топ треньорици в света, да отидем в Италия, примерно, да тренираме в залата нашата, да вземем уроци. Разбира се. Това всичко го правим от любовта към танците. Така, но това тежи на джоба на родителите ти. Те как приемат твоето увлечение? Това са само разходи, разходи, разходи. А от тебе приходи как ще има? Ето вече ги има приходи, аз помагам. И как да кажа? Как помагаш? С частни урочи, които даваш на по-малки деца ли? Ами да. Да? Да. Еми, все пак половината или повече от половина мога да поемам. Те помагат с малко. Добре, с кои треньори си работил и осъзнава, че те са допринесли най-много за твоето развитие? Константин Тодоров и Андра Линд, разбира се. Те са българска двойка. Да, многократни шампиони на България. И са моите най-любимите треньори, моите идоли, по принцип. И като ходим в Италия, вземаме уроци от техници треньори. Се казват Габриеле Гофредо и Ана Матос. Те са световни шампиони три пъти. И от тях също вземаме уроци. Това е уникално нещо. Уникален опит е и... Верно, Сергей, всяка година някои от световните шампиони налагат нови техники, нови маниери и еди кой си танц, ако го танцуваш така, става по-модерен, по-актуален и трябва пак да променеш хореографии. Това трудно ли за тебе? Не, като поддържаш стил и можеш да промениш едно-две движения максимум, то не трябва да промениш цялата хореография, да поддържаш модата на танците, така да се нарече. Това е интересно. Приемаш ли се като артист на паркета, който трябва да защити характера на съответния танц? Ти просто ставаш за тази минута и половина артист. Да? Да, така е наистина. Добре, тогава нека да влеземе в ролята ти на артист, танцов артист, който играе самба.
Какво трябва да изразиш? Самба, танца самба е карнавал. Да? Или други го викат танц за познатство. Къде трябва да се запознаеш с партньорката си? Да. И всяко ново движение трябва да изрази, че се запознавам с нея. Или че танцувам с нея и че ми харесва. Има една пълна обиколка на залата. Да. Да се запознаеш и с другите и публиката да те видя във всички възможни посоки. Така ли? Достави ли ти удоволствие самбата? Разбира се, това ми е най-любим танц. Най-любимият танц. Да. Не случайно пуснахме него. Но след него идва Ча-Ча. С него какво изразява танцора? С него се запознахме по принцип. И вече отиваме на кафе, да се запознаем още по-близо. И този танц се танцува повече на място, статичен е. И това е как... Там е още по-темпераментно. Да, още по-темпераментно. И това разстояние после се стопява в третия танц, румба, танца на любими. Да. Нали? Да. Може би сега ще видим като покритие едно от твоите изпълнения на Ча-Ча. Толкова много движение. И пак бягство от камера или ще се намеси някой съдия отпред. Няма да може да проследим всичко. Добре, а какво влагаш в румбата? Изгаряш ли в нея? Тупът ли са калориите, чувствата? Е, тупът са, ама не всеки път. Усещам. Усещаш румбата? Да. А партньорката трябва ли да бъде твое продължение или ти да бъдеш нейното продължение на чувството? Това е женски танц. Аз трябва да съм продължение на партньорката ми по принцип. Този танц дава възможност за глътка въздух и веднага след него се втурваш мощно в пасодобле. Пасодобле е мъжки танц. И там повече лидира, не повече, той лидира мъжа, който е Тиреодор. А партньорката ти може да бъде плащ или жена. В испанската корида. Ние олицетворяваме тази корида и играем. Да, но ако не усещаш отвътре точно този танц, няма да се получи твоят ториадор. Да, разбира се. И за разлика от другите танци, тук не можеш да импровизираш. Тук хореографията е точна, има тушове, които трябва на място да ги направиш. И ако някъде забъркаш... Професионалният танцор ще намери начина да ни сбърка по принцип. Дори да е сбъркал, той си знае много хубава музика. Аз, примерно, като слушам музика на мен, не ми трябва да слушам постоянно музика. Аз знам къде се намира този момент и ще направя го точно. И... Да, но така разсъждаваш ти, а партньорката ти? Ако тя е виновна и е сбъркала? Ние двамата ще сработим в екипа и ще го направим така, че да не се забележи. Добре, слушало ти се това да става на състезание. Както на един актьор, бяло петно, губи текста и не може да продължи. И ако партньорката или партньора не подскаже нещо, той отива на кино. Трябва да импровизира. Случвало се ми, то не виднъж. Това е емоция, по принцип. Като има по много ответствен момент, разбираш, че се случи. Това е... На всеки му се случило, поне виднъж в кариерата. Да. А кое те води? Музиката, за да изразиш темпераментна, или хореографията? Коя фигура след коя следва? Ами и двете. Смисъл, музика ме надихва да играе. Пак хореографията, която ми е сложена, ми харесва да я танцувам. И двете неща са в комбинация. И третото е партньорката ми, с която танцувам, взаимодействие с нея. Правим щастлив. Правите щастлив. Да. Кое е по-важно за тебе? Да допаднеш на публиката и тя да те аплодира, да вика браво и като минеш покрай нея да усещаш водопада от аплодисменти, или съдиите, които трябва да те оценят и въз основа на техните оценки да те качат на първо, второ или трето място? Кое е по-важно за тебе? Еми, по принцип, зрители много неща зависят от тебе. Като аплодират на тебе или на някаква друга двойка, съдиите ще обърнат повече внимание на тази двойка. И може би ще дадат по-високи места. Това пак не е гарантирано, обаче публиката е част от оценката на съдията. Ама да. Не трябва да забравиш, че и съдия е зрител,
И на него трябва да му харесва това, което виждате. Добре, как реагираш, когато си танцувал на 100%, вътрешно си убеден, че трябва да бъдеш в тази великолепна тройка от наградени, а ти не попадаш в нея? Защото игри на съдиите или нещо си сбъркал, да се е получило и да няма в тази тройка. Болезнено ли преживяваш, когато не си оценен? Не, аз съм спортист и преживявам го лесно, защото това означава, че имам нещо да работя. Само така може да го съсвам. Мачка, а ти дава възможност да продължиш напред. Разбира се, да това ме надъхва да направя нещо по-добре, по-добро на следващото състезание. Добре, още няколко въпроса за финал. Варна, допада ли ти град, в който да живееш? Да, и много. Този клуб, в който има толкова много двойки? Да, много. Аз много харесвам този град. Съпреместих от Бургас за Варна преди 3 години. Специално заради това, че Варна ми харесваше повече и другото заради тренерите ми. Така, това означава ли, че виждаш себе си в следващите години като жител на Варна? Разбира се. Като българин, който... Побългарили сме го от Санкт-Петербург и се отдава само на спортните танци. Аз така го виждам. Да, но има един период, в който танцорът си казва, аз съм до тук. Повече не трябва да се появявам на дансинга. Ли трябва да стана професионалист, или трябва да стана треньор. Мислиш ли в тази посока? Не. Още не. Още е прекалено рано, за да стана професионалист или треньор. Искаш да изгараш на дансинга? Разбира се. Да печелиш награди? Това е моят живот. Турнири. Това е моят живот. Аз ви благодаря за това. Създателно на те попитах за последния танц – джайфа. Какво ти дава този танц? Ами, това е танц игра. И там трябва да се шегуваш с публиката, с партньорката си. Може би и съдите, ако те не са обидите, да дошестваш. Много е динамичен. Да, много е динамичен. Страшно много подскоци има. Така и там е. Трябва да бъдеш виртуозен. И много физическа издържливост. Да, и той на финала, най-темпераментният танц. Задъхваш ли се понякога? Усещаш ли се, че не ти стигат силите? Усещам, разбира се, ама всеки танцор ще го прикри с нещо. Може някакси да се излегае, да вземем повече въздух и да продължи. Случвало се ми. Така много танцори злоупотребяват с лицата си, правят мимики, които са прекалени, преиграват, както много артисти преиграват. При тебе няма такова изсилване на лицето, но не винаги играеш усмихнат. Не винаги показваш доброто си чувство. Защо? Ами, аз по принцип танцувам с лицето. Каквото усещам отвътре, това ми идва. Аз не се бутам да показвам усмивката специално. Аз се показвам чувство, което усещам в танца. Да, когато не си усмихнат, лицето тежи на цялата фигура, на цялото изпълнение. Аз лицето просто... трябва да говори и още нещо. Аз не мисля, че само усмивка трябва да бъде нещо позитивно. Аз мога да направя някаква мимика, която пак ще е позитивна, обаче без усмивка. Добре. Много приятно ми беше, че разговарях с актьора-танцор Сергей Хрусталев. Също по спортни танци от Дешо Денс. И си позволявам от екипа на предаването ми да ти пожелаеме още успех, защото една шампионска титла задължава. Трябва да играеш от името на България на международни и на световни турнири и трябва да вдигаш летвата все по-високо и по-високо. Нали? Да. Желая ти успех. Благодаря. А на вас, уважаеми телевизионни зрители, още една порция удоволствие. Ще видите как Сергей Хрусталев с неговата партньорка Сорина от Румъния играят джайв. И нека да ни ви да бъде неповторим, танцов и усмихнат. Желая ви го сърце, Кирил Аспарухов и неговия екип. Благодаря ви, че бяхме заедно с джайв.